Използва ли си секс играчки? Ми... Опиши първата си целувка. Малко странна. Кринч. Много вълнуващо и пленяващо. Не беше особено романтично. Ужас. Гнусна. Не си я спомням. Беше на игра на шише, така че не беше много страстна. Смешно и неловко. Ами бях на един светофар, беше малко гнусно. Какво става? Много език. Като цяло, неопитна работа, целуваш там, какво правиш и ти не знаеш. И така. Доста притеснена и не толкова добра. Нямам. Детско. С много мляскане беше. Бе готино беше. Момчето беше супер нападателно, след това се прибрах вкъщи с една веришка от смучки, която дори не знаех, че ми е била направена в момента. Странна. Кратка и в училище. Беше в едно игрище, баскетбол. Епична. Безумна. Прекрасно. Тази първа целувка ме дехидратира. Беше много хубава до спирката на автобуса. Детска. На бутилка играехме и да, беше симпатично. Магическо. Невероятно. Хората понякога не знаят, че трябва да си отворят устата, за да се получи. Покажи как се целуваш. Аз не се целувам. Напърно, намери ми партньора, ще ти покажа. Би ви показал как плувам, обаче на сухо не се получава така, както е в действителност. Може ли да ми покажеш как се целуваш? Мога да. Давай. Мога сам ли? По принцип да, ама трябва да е с някой. Е така. Може ли да ни покажеш как се целуваш? Не, все пак се целуваме с затворени очи. Фаща момичето за кръста и тръгвам винаги надясно. На колко години загуби девствеността си? 15. На 17. 16. Бях много малка, не препоръчвам. На 13. Не съм я загубил още. Зависи какво смяташ за загубена девственост. 15. На 15. На 18. 16. 17. На 16. 17. 18. Не съм изгубила девствеността си. 16. На 16. 15. На 16. На 16 тръгнаха да се случват някакви неща, но по едно време просто някакъв глас отвътре каза спи! И аз спрях. И го направих на 18. На 16 бях. На 17. 14. На 15. На 17. Ами на 16. 14. На 17. На 15. На 19. 16. 15. Кое беше първото ти гадже? Тайна. Една циенка. Откъде я намери? От квартала ми. Еми, едно момиче. Не мога да кажа. В детската градина. Като бях малка, мисля, че малко след детската градина. Съученик. Не съм имала. Много добър въпрос. Надали си спомням. Един съотборник. 4 години по-голям от мене, в моето училище учеше. Втори, трети, четвърти клас, там някъде вече не помня. Руса с дълг. С дълга коса, висока горе-долу колкото мен, много слава. Четвърта ми братовчетка. Казаха ми, че четвърта не се брои. Че това толкова отдавна беше. То като ходиш 2-3 наведнъж, знам ли кой ми беше първото? Далия се казваше в детската градина. Доста отдавна беше, така да го кажа, няма да издавам име, но е да е жив и здрав. Таня, Виктория. Валя. Петър се казва. Иво. Бяхме на 15 и бяхме заедно 5 години. Ми, едно момче. Как се казва? Не мога да казвам имена. Не помня, беше много дана. Като бях млада и работи в Тики за сито. 8-ми клас и връзката ни продължи 6 години. Съученичка? Златина се казваше. Същото момиче май, с което беше първата целувка. В 5-ти клас имаше едно момиче, което просто дойде
И ми каза, ние сме гаджета. И нямах избор, така че имах гадже. Харесвал ли си гадже на приятел? Да. Не, никога. Случвало се. Ние го харесвахме по едно също време и си го деляхме, така че не знам. Броили се. Харесвам ги само за тях. О, не. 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 Защо всички са грозни? Да харесваш, да, да искаш, не. Случвало се, да. Никога. Като държание към приятелката ми, да, но да го искам за себе си, не. Не. Просто съм отразявала, че са симпатични. Да. И какво стана? Е, откраднах и го. Не, всичките ми гаджета на приятели са грозни. Или приятелите ми нямат гаджета. Имал съм симпатии, но преди те да стана гаджета. Боже, а всичките ми приятели и гаджетата харесвах. Ами не, просто никога не са по моя вкус. Да, даже съм излизал с гадже на приятел. Но не когато са били заедно. Не, никога. Да, мога да кажа. О, да, ама само в моята глава. Кой е твоя кръш? Може би Ник Джонас. Селена Гомес. Нико Морено, един диджей. Тад Столнар. Тад Столнар и Ариана Гранде. Неймар. Ааа, уникално. Бих му показала как се целувам. И аз не знам. Все още я издирвам. Ето този човек. И цака. Хубава работа. Длейко. Предпочитам да не казвам. Може би Хари Стайлс. Няма. И цака. Ще го запазя в тайна. Кайли Дженър. Цветелина Янел. Плаче ангела в мен. Излизала ли си без бельо? Не съм излизала никога без бельо. Скучно. Ама съм си казала, че някой път за някой тоалет на сцена трябва да го направят. Поне ако ще се види, да се види от целия свят. Оф. Да. Не. Несъзнателно. Да. Никога. Общо взето всяка седмица. За малко. Много за малко. Излизала съм веднъж. Да. Да. Все още да знам. Лятото? Нудистки плаж, примерно? Не, смятам, че е супер неудобно и малко нехигиенично, честно казано. Не само без сутиен. Да, и съм сънувал как излизам гол. Може да се случва. Да, често го правя. Да. Защо? Да пробвам как е. Колко сексуални партньора си имал? 9. Но по принт 9. Под 10. 6. Повече от 15, не знам. 11. Доста. 4. Оф. 5-6. Двама. Двама. Не много. 6. Не искам да отговарям с точна цифра, но не е малка бройка. Не е достатъчно, бих казал. 4. Двама. Скромна е бройката. Не съм ги броила. Двама. Малко. Не съм ги броила. Един. Достатъчно. Тайна. Ами между 1 и 100. Над 30. Трима. Повече от 1. Достатъчно. Без почта не разговарям. Под 10. Повече от 5. Ехе, чакай да видим колко коса имаш на главата си. Отгоре или отдолу? Аз ли? Отгоре. Отгоре? Отдолу. Ако съм в лошо настроение съм отгоре, ако съм добро съм отдолу. Насякъде. Отгоре? Света. Света. Отсякъде. И двете. Отгоре. Отдолу. Всякак с правилния човек. Отгоре. И отгоре, отдолу. Отдолу. И от двете. Отстраня. Отгоре предпочитам, по ми е готино и свършвам по-бързо и лесно. От всякъде. Отгоре. Еми той от двете е хубаво, но по-хубаво отдолу, защото си лежиш. Коя е любимата ти поза? Пас. Кучешките. Мога да дърпам косата по-лесно. С всеки различно. Няма такава. Зависи от партньора. Мишонари. Няма така. Много зависи спрямо партньора, но както на момичето й харесва, тези за мен са ми любими също. Кучешката. Зависи от партньора. Задна. Кучешката. Няма. Доги стена. Задна. Задна. Доги. Аз отдува тя с гръб към мен. Мисионерска. Обичам аз да създавам мои пози. Май няма име, ама айде от тези където са наименувани кучешки. Няма нещо конкретно. Няма такава. Някаква такава лежерна. С моите крака на раменете на... Да, това е. Аз съм човек с разнообразие, но всички пози ми харесват. Ами то всички сега кема най-яко отзад. Като, нали, аз карам, не на мене да ми вкарам. Мастурбираш ли? Да, случва се. Случвало се, когато съм оставала в период без гадже. Адето. Всеки мастурбира.
Случва се. Не мисля, че има човек, който не го прави. Не. Не. Никога не съм. Никога. Много рядко. Да. Рядко. Вече не. Всеки мастурбира. Много рядко. Да. Случва се. Да. Кога за последно? Вчера. Не си спомням. Много давна. Не беше тази година. Преди малко. Понеделник? Миналия месец. С нощи. Преди 2 дни. Преди 10 дни. Да. Вчера. Преди 2 дни. Преди седмици. Преди 2 седмици. Ми сигурно е било преди месец. Вчера. Е. С нощи. Преди 8 часа. Разкажи ни за най-добрия си секс. Беше сравнително дълъг, имаше много добра емоция. Беше с доста размятания, така че това може би най-много ми хареса. Дълъг, страстен и с човек, който обичам. Не искам да разказвам за него, защото не искам на момчето да му стане твърде хубаво. То ако се разказва, не е бил толкова добър. Епичен. 2 часа. Беше на една дискотека, много ми се правеше секси, правих секс. Надали го помня, защото бях малко пиян. Беше много страстно и беше човек, който наистина много обичам. Какво да му разказвам? Цял ден, хубав секс, няколко пъти и така. Не знам как да ти го опиша. Бях просто на плажа и... Бях просто на плажа. Няма такъв. Ами в нощи беше яко. И двамата бяхме усмихнати накрая. Така че... Във вана? Най-добрият секс е, когато сте се скарали нещо и си много ядосан. По принцип най-добрият секс за една жена е най-близкото до изнасилване. Нали? Границите са много тънки. Пробвала ли си бъдстъв? Да. Да. Ние идваме в повече малко. Да, да. Не. О, това е в тупето ли? Да. Не в мен. Не. Какво да пробвам? Бъдстъв никога. Не. Не. Какво те възбужда? Готини жени, руси, сини очи, едно друго. Не знам, малки гърди, хубави дупета. Самия човек. Големи хубави дупета и момичета с пълта от мечка. Ума. Когато човека знае какво прави. Жената, когато е настъпателна. Дупета. Увереността. Задници. Отношението на мъжа към мен. Дупета. Целувки, нежност, самата игра преди секса. Големи дупета. Целувките и докосването. Големи бедра, къса коса. И големи уст. Парфюмът и ароматът на един мъж. Жени. Високи мъже, които знаят какво искат. Жени. Секс на открито. Грубото. Но аз да го правя. Невинността. Жената да викам. Ами то от една цунка и става всичко. Нежност. Една жена, колкото е по-груба, по-малко му възбужда. Всичко в жената ме възбужда. Да е хубаво момче така и да копае градина с голяма мъчка. Или на трактор. Много е готино. Какви звуци издаваш в спалнята? Много приятни. Такива от удовлетворение. Не се слушам, честно казано. От тихите води съм. Тихи са, не се чува. Едни и същи. Зависи колко му е голям. Шумни. Животински. Като мечка обикновено. Можеш ли да изрожиш? Не. О, тук не мога да покажа, че ще ме изгоните от студиото. Пискливи. Ако кажа животински, ще ме накарате вероятно да ги издам. Така ще кажа, че не издам. Секси. Ама малко по-шум. Пайсе! На мечка. Фрапантни. Повиквам си от време на време. Със сигурност не като в порно каналите. Надали са много красиви и надали би ги репрезентирал. Не издавам. Аз съм бетон. Имал ли си one night stand? Имал съм, да. Не. За жалост не. Не. Да. Да. Не. Боже, хиляди. Да. Как беше? Добре. Би ли била в отворена връзка? Ми, да. Вече не. Ми защо не, според зависи, но предпочитам да не съм. Не. Затворено, катинар, ключ, трезор, сейф, край. Бих пробвал, да.
По-скоро не. Не, никога. Не, не, не. Не съм сигурна. Ако се чувствам комфортно, по-скоро май не е за мен това нещо. Бих казал да, ама не съм напълно убеден. Не, не мога да деля. Не. Някога изневерявал ли си? Да. Да, много пъти. Кой не е? Случвало се? Да, случвало се. Емоционално само, никога физически. Да. Никога. Е, стига да е, не ми е удобно сега, жена ми ще го гледа това. Не. Да. Случвало се, да. Да, след като ми изневериха, така че не мисля, че се произвели изневяра. Не. Лъжиш. Никога. Това за мен е по-хубаво на кажи на човека, нали, примерно, ако нямаш чувство към него да се разделите. Ако обичаш някой човек, няма да ти мини през мисълта и да му изневериш. Кой не е изневерявал? Да. Не, аз съм faithful man. Разкажи ни за най-лошата ти среща. Ами най-лошата ми среща беше, когато момчето дойде и беше по-ниско от мен. Сигурно беше до тук и то просто нямаше как и се тръгнах, защото трябва... В моята глава всичките са били хубави, трябва да питате от срещната страна. Така да се каже, отидох на среща и видях момичето с още три момчета, които също бяха на тази среща, така че си беше по-скоро като сбирка на класа. Ми, то е супер ужасно. В смисъл, заведеме в гората, навътре, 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 викам са, поне ще ме целуне, като сме там вече, ако не ни изяде някоя диво прасе и нищо, нито ме целуна, нито нищо, наваляни дъжда, прибрахме се супер мокри. Мъж с менен пол. Само една ли? Бяла в първи клас. Той ме изкара навънка и ми каза, ще избирам между тебе и твоята най-добра приятелка с бийца. После се сбихме и ме изкара на една беседка и ми каза, не те харесвам. Закъсня супер много, дойде с Анцук и ме накара да ходим на гости на него, приятел. Платиха сметката накратко. Тя реално е с настоящия ми приятел, първата ни среща, отидохме на ресторант и след това решихме, че ходим на дискотека двамата, само двамата, отидохме, не съм много се напихме и той беше толкова пиян, че взе единственото такси, което беше пред дискотеката за 200 метра до тях и ме заряза просто и аз се прибирах с градския транспорт, си изгубих и документите и портфейла. Маската е да сбивша си. И ми тръгнах и ми се развали БМВ-то и не се състоя даже. Разкажи ни за най-лошата ти раздява. Всяка раздява се случва с причина, не е лоша, така че... Ами бях много влюбена в едно момче, което ме нарани по всякакви различни начини и след година и половина се оказа, че ми изневерял 20 пъти. Тя беше преди 5 дни, разделихме се, беше много тегаво и от двете страни. Той ми скъса след Survivor 5 минути, след като съм излезнала. За най-лошата ми раздява, свързана с много лъжи и още повече лъжи. Еми най-лоша раздява в тинейджърските години, когато си заряза гаджето, отиде войник. Много беше тъжно за него. Просто бях в чужбина, съответният човек не беше до мен, звъннах на фейстайм, говорихме си, направих си спагети, почнах да ям и казах, много е тъжно, но така ще е по-добре за нас двамата. Е, ревал съм като магаре за жена, определено. Бях на много малък, на 20 сигурно съм бил. Схожах си кучето и я видях пред мене с друг. Ама тя ми каза, че си е вкъщи и пие чайче. Мисля, че всяка една раздела е лоша. Тъй като ако се разделиш с човек, който обичаш, ще те боли. Малко като избяга тръпката най-гадно. Изневяра там за една сметка. Дълга история. Ами най-лоша раздела нямам, тъй като винаги аз ги зарязвам. Така че... Сълзерев, това е. Бях 2 години с този човек, помагах му в абсолютно всичко и той просто накрая ми каза, мен не ми се занимава с теб. Пораснахме и трябваше да продължим напред. И той има ли добра раздяла? То, що им се разделя с някой, си има причина. Така че... Ревах. Спава ли си с някого след първа среща? Не. Не. Да. Веднага ли? Естествено. Не. Случвало се. Боже, винаги. Спал съм го. Да. Просто бяхме излезнали навън. Парка, не е било в парка, разхождахме се, гледахме се и просто. Кой е твоя пикъп лайн? Усмивката. Импровизирам на момента. О, аз с пикъп лайн, тъй към мен са такива. По принцип ме заговарят, така че нямам пикъп лайн. Оф, баси, нямам. Сигурно затова нямам и гадже. Много си красива. Здравей, аз съм Александър. Как се казваш? Гледам за всяко момиче да е различен и индивидуален. Нямам пикъп лайн. Обикновено просто се случва с хора, с които вече си говори от известно време. Просто се появявам. Едва ли ще използвам този от комунистическия филм за очите, но
може би за усмивката. Ще кажа, че хората по принцип разпознаваме фалшивите усмивки и ако на един човек му кажеш, че се усмихва истински, най-често ще го зарадваш. Много зависи от човека от среща и се изменя спрямо вайба на човека. Казвам някакъв комплимент. Нямам, понеже винаги ме заговарят и винаги ми пишат първи. Аз съм толкова сладък, че обикновено мен ме свалят. Факулата. Мишите знаят. Освен да крадеш сърца, какво друго бачкаш? Само им намигам и те идват. Не мисля, че имам пикап лайн. По-скоро може би моята харизма и чар. Толкова си красива, че даже засенчваш слънцето жарко. Имаш ли си име или да те наричам моя? Да не би да си правителство, защото мисля, те свалям. Искаш ли да седнеш с Кута ми и да поговорим за първото нещо, което изкочи?